Добър ден на всички, казвам се Кирил Горанов и се занимавам с астрология от над 16 години. Днешното видео ще бъде във връзка с пандемията от коронавирус COVID-19 и връзката и с астрологията. Видеото ще бъде разделено на три главни части. Първата ще поговорим какво представлява коронавирусът от астрологична гледна точка, как засяга масите от хората и кога горе-долу ще приключи цялата тази пандемия. Във втората част ще говорим на по-локално ниво за България, спрямо картата на българската държава, по какви аспекти ще се появят дадени събития. Ще гледам да не говоря прекалено много с астрологически термини, за да бъде ясно на абсолютно всички. И в третата част на видеото ще направим едно, как да кажа, смесване на западната астрология с китайската медицина и медицинската астрология, като ще гледам да дам едни такива практически съвети, за да могат хората да подсилят имунитета си, да имат по-голямо за разбиране това как вируса атакува и как да предотвратят това атакуване и да снишат шансовете да се стигне до така наречените сериозни случаи. Така, първото нещо, с което започваме, както казахме, е коронавирус и връзката с астрологията. Първо, коронавируса спада към така наречените вируси, вирусни инфекции, които в астрологията се разглеждат през архетипа на планетата Плутон. Плутон е най-бавната, същевременно най-отдалечената планета от Слънцето и тя се използва предимно в модерната западна астрология. В класическата астрология знака Скорпион, който управлява тази планета, се управлява от Марс, така че те можем спокойно да кажем, че това са планети, които са доста подобни. Всъщност цялата тази ситуация покрай коронавируса може да бъде обяснена благодарение на съвпада на тези три планети – Юпитер, Плутон и Марс, който даде един такъв доста голям пик в средата на март месец. Защото той тогава се придвижи в съвпад заедно с Юпитер и с Плутон. Интересното е, че по време на испанския грип Юпитер и Плутон отново са били в съвпад, а Юпитер се смята за доста хубава планета. В повечето случаи астролозите интерпретират като планета, която дава даряво благодетел. Тя обаче има едно качество, което много силно проявява в този съвпад и това е да раздува проблема. Да помогне да се минават дадени граници. Интересното е, че Плутон от доста време стои в знак Козирог. Нашата държава е под този знак. После ще говорим за това. Плутон, стоейки в този знак, той дава преди всичко фокус към възрастните хора. Козирог е знак, който е свързан с ученето като процес, уроците, стагнацията, границите, ограничаването. И като архетип е свързан с възрастните хора, бабите, дядовците, хората, които са доказани авторитети също така. Интересното е, че този Юпитер, той раздува цялата тази паника и позволява на вируса да излезне зад граница. Защо? Ако се върнем назад в гръцката митология, аз доста често я ползвам, когато преподавам, Юпитер е архетипа, който се преписва на божеството Зевс, което сваля от трон или така наречено детронира Сатурн, който е познат като Хронос в гръцката митология, той е негов баща. И всъщност Юпитер заедно с Плутон и Марс в знак Козирог буквално помага вируса да мине през границите и да се превърне от епидемия в пандемия. Това е една доста интересна гледна точка. Всъщност самия вирус, той е с доста остра симптоматика, която е типична за знака Овен и планетата Марс.
За тези от вас, които не се занимават с астрология, защото ще има много такива хора, които гледат, Марс е планетата, която управлява знак Овен, но в класическата астрология управлява и знак Скорпион, в който в момента в модерната астрология се управлява от планетата Плутон. Така че Марс и Плутон имат доста сходни качества. Можем да го кажем така. Марс е свързан с енергията на високата температура, като симптоматика, инфекциозните заболявания, рязко протичащите промени в организма, инвазията на вирусите в тялото и съпротивителните сили на имунитета също. За да се пребори такъв тип заболяване, е много важно да бъде вдигнат имунитета. В края на това видео ще говорим за това как да контрираме това, което влиза отвън и да имаме малко по-положителна гледна точка върху цялостната ситуация. Защо? Нищо не е нито черно, нито бяло. Човек трябва да развива една, както обичам да казвам, цетка за информация. Смятам, че прекалено голямото количество информация води до дезинформация и това, което виждате в момента, заливайки и социалните мрежи, и новините в световен план, както може да донесе много информация, така носи голяма база, голяма доза дезинформация. Когато Марс и Плутон са в съвпад, а това нещо от средата на март и ще важи до към края на март, това се смята за един своевременен пик в разболеваността или откриването на заболелите. Имайте на предвид, че такъв тип вирус, който стои латентен в продължение на близо 2 до 3 седмици, има трудност при откриването и това води до по-голяма заболеваемост. Марс-Плутон като съвпад, смятам, че най-добрият вариант да се контрира това нещо е когато човек придобие самодисциплина. Самото място, в което се съчетават тези планети Юпитер, Марс и Сатурн, е знакът, зодиакалният знак Козирог, който е свързан и с самодисциплината. Както казахме, възрастните хора, те трябва да бъдат самодисциплинирани. Най-малкото, което е. Другото нещо, което е, знака Козирог е свързан с оковите. Преди малко казах за връзката с гръцката митология. Хронос е титанът на времето. И той учи на търпение и на изолация. Така че това, което се случва в момента, не само в България, но и в цял свят, до голяма степен се припокрива с астрологическото значение на знака Козирог. И докато през последните две години Сатурн, планетата на Козирог, беше в своя собствен знак, това е важно да бъде обяснено. Сатурн е най-бавната планета в класическата астрология. В модерната астрология най-бавната планета е Плутон. Но в класическата Сатурн, той е свързан с деня събота. Оттам идва, нали, на английски Saturday. Не случайно всички задушници се правят в събота. Сатурн е свързан с смъртта. Само че като крайна точка, като край на физическото тяло, докато Скорпиона като архетип и планетата Плутон те са свързани по-скоро с трансформация. Ако трябва да комбинирам всичкото това нещо и да го интерпретирам възможно най-правилно, Марс, Плутон, Юпитер и Сатурн доскоро, до 22 март Сатурн беше в Козирог и в крайните градуси той засили това нещо. Самото натрупване говори за това, че хората трябва да се научат да се самоограничават, да се самоконтролират и да имат една такава самодисциплина, даваща и план за бъдещето. Защото планирането също е свързано с знак Козирог. Който не се е научил, ще трябва сега за много кратко време да се научи. Та всъщност планетата Сатурн, навлизайки в знака Водолей, ще трябва да хвърли тази енергия към
мислене за другите. Понеже архетипа на Водолея е свързан с мислене за другите. Самата изолация, в която хората са поставени, тя е с цел да се спре разпространението на този вирус, а Сатурн като планета, която е свързана с учителите, тя е големия учител в астрологията, ни учи как трябва да лишим себе си от свободата си. Забележете, свободата също е по Водолей. Така че Сатурн в знак Водолей е свързан и с ограничаване на свободата. И тук отново говорим за самодисциплина. Самодисциплината, която Сатурн във Водолей ще ни накара да развием, ако не сме я развили, би допринесла за общото добруване на всички хора. Идеята е, че той ще стои в знак Водолей за кратко от 22 март 2020 до към 2 юли 2020. След 18 декември ще влезне плътно в знак Водолей, по-че няма се връща в знак Козирог и ще остане там до края на 22 година, началото на 23. Това ще донесе редица промени. Както промени в образователната система, тези от вас, които имат деца, са го усетили се го, как за близо седмица-две се мобилизираха всички училища, започнаха да излъчват онлайн. Това е много интересно погледнато през погледа на астрологията, защото Сатурн е свързан с учителите, а Водолей е свързан с иновациите и технологиите. Навлизането на Сатурн във Водолей, той неминуемо ще донесе до промяна в начина на обучение. И трябва да се мисли за напред по какъв начин ще се иновира в образованието. Това е едното от нещата. За съжаление, Сатурн ще засегне и свободната реч. Защото Водолей е свързан с свободата, мислите на хората, които са свързани с спекула. Така че Сатурн може да ограничи и свободната реч. Това, което се случва в момента в медиите, то може да бъде постигнато и чрез медийно замъгляване. Това е относно Сатурн. Коронавирусът е просто един механизъм, който да стартира промяна. Дали ще бъде коронавирус или друг. Сега му е времето. Сатурн е господар на кармата и господар на времето в астрологията. За тези от вас, които не знаят, карма в превод означава работа или това, което ние трябва да свършим. Най-просто казано, предстои една много голяма промяна и хората трябва да се научат да се самоограничават, да мислят за другите, да бъдат по-позитивни. Да не се гледа на изолацията като нещо лошо, а напротив. Аз смятам, че в Кабала, погледнато, Сатурн е свързан с самовглъбяването. И едно самовглъбяване може да помогне да се изчистят едни дълбоки вътрешни проблеми, времето, което ни се дава да прекараме вкъщи с семействата си. Не е случайно, че се случва точно сега и точно по такъв начин. Втората тема, която ще разгледам, е картата на България, как вируса и евентуалната последстваща криза финансова биха се отразили на България. В момента има едно много голямо натрупване. И това не е от вчера, това е от може би 2-3 години. Планетите в Козирог стоят в първия дом, началото на хороскопа на България, който е свързан с новото начало и инициативата, които подбуждат, нали, хората да почнат да инициират по нов начин, по-стабилен начин, да мислят за бъдеще, да планират повече, да разкарат всичко, което вече не работи и да гледат по-иновативните начини, по-модерните начини. Принципно това не би трябвало да е проблем за българина, защото втория дом, който е в картата на България, под Водолей, който символизира народа като цяло, ние сме доста адаптивни като народ, смятам аз,
Така че няма да е някакъв страхотен проблем. Единственото, което би се проявило като проблем, това е рестрикции върху начина на мислене и начина на комуникация. Така наречената свобода на речта. Това нещо няма да се отрази добре и то ще доведе най-вероятно и до бунтове. Не бунтове в прекия смисъл, хората да излизат по площадите и да скандират. Бунтове на практика, буквално бизнеси, които не искат да плащат задълженията си и не се съобразяват с закона. Такъв тип бунтове е възможно да възникнат през настоящата 2020 година заради натрупването на планети в първия дом. Като дати мога да дам една кратка прогноза, която смятам, че ще бъде точна. На новолунието в Телец, 24 и 25 април, смятам, че може да има доста упреци от страна на медии и журналисти към управляващите партии, към действащите управляващи структури. И това нещо, това напрежение може да подбуди подкрепа и у бизнес съдържателите в България. Могат да се съюзят, така да го наречем, и да направят доста порази за правителствата. Това е едното нещо. След това, от 4 май до 22 май, имаме един уран съвпад Слънце. Този съвпад е много интересен, защо уран е планета на свободата и е свързан с Мариянската промяна. Слънцето в картата на България, то управлява 8-я дом. Осмия дом са най-големите ресурси, скритите ресурси на една държава, така наречения резерв. Свързане обаче и с паникьосването, с страховете, с крайностите. И този съвпад уран Слънце, то няма да е кратък. Той е от 4 май до 22 май. И може да го породи ситуации, които са доста крайни. Свързани са с финанси, свързани са може би и с отпускане на такъв тип финанси за подпомагане на хората, най-добрия вариант. По същия начин обаче могат да донесат и да донесе доста голям пик на смъртност в населението, точно в този период, 4 до 22 май. Защото ние вървим бавно, като броя заболяеми и се очаква наистина пика да е горе до тогава. Значи логично погледнато най-вероятно ще е свързано и с такъв тип смъртни случаи. Така, и в третата част на това видео ще коментирам какви са практическите начини за спряне подобряване на здравето, връзката на китайската медицина и на астрологията с проблема с COVID-19. Първото нещо, което е, това е вирус, който удря в белия дроб. Белия дроб в китайската медицина е познат като фей. Той е в връзка, пряка връзка с дебелото черво, дачан. И всъщност тази двойка е пряко свързана в китайската медицина и знаем, че има голяма част от разболелите, които ги удри в дебелото черво. Има такъв тип симптоматика. Обаче, тук е много важно да видим какъв е подходът на китайската медицина. Те няма да лекуват директно белия дроб, а ще гледат да го подхранят с енергия, понеже самия вирус създава източване на енергията и недостиг на енергия в белия дроб. И това става заради възпалителните процеси вътре. Трябва да намерим органите, които всъщност подхранват белия дроб. Това са стомаха и далака. Стомаха е познат като Wei, далака е познат като Pi. И всъщност те подхранват белия дроб чрез ян органите стомах и далак. Начинът обаче, за да го подхранят, те трябва да бъдат здрави и укрепнати. Първото нещо, което е, не трябва да се преяжда. Трябва да се спазват по
лека диета, да не се прекалява с тежки храни. Меса, сирена, храни, които бавно се усвояват, да се ядат по-леки храни. Не казвам въобще да не се ядат. Всяка една крайност води до дисбаланс. И затова нещо ще обясня последния начин. Хубаво е да се консумират в нормални граници. Не да се изключат тотално от режима на хранене. Много е важна качествената прясна храна. Не да се ядат замразени полуфабрикати, замразени храни, а по-скоро прясно приготвена храна на момента. Също така като билки, е хубаво да кажем някои от билките, които биха спомогнали и стомаха, и белия дроб. Това са всякакъв тип билки, които са от таблата на дадени билки се взимат, плюс като пръсничене, типична българска билка, салвията, градинския чай и еньовчето. Това са част от билките. Има достатъчно билкови аптеки в България, които смятам, че работят. Можете оттам да си ги набавите и да почнете да си пиете чая. Това е единия начин. Може и с билкови извлеци, така наречената шведска горчивка, много добър вариант. Всякакъв тип тинктури, които са имуностимулиращи също. А пък от китайските билки, женшена и джинджифила са тези, които най-биха помогнали за тонизирането и дигането на имунитета, особено в периода, в който се намираме в момента, пролетта, където имаме нужда от нова енергия, нали? Защото приключва зимата. И от астрологична гледна точка. Пчелният прашец и клеевата тинктура също са добър вариант. Също така имаше по-навременно цитрусът, ако не се лъжа, беше хранителна добавка, която се вади от семки на грейпфрут, тя е много добра. Това е единият начин, чрез засилване от гледна точка на билкови субстрати и всякакъв тип тинктури, които са имуностимулиращи. Хранителният режим трябва да бъде спазван редовно. В смисъл, сутрин да има закуска, по-обилен обяд и по-лека вечеря. По този начин си гарантираме една стабилна работа на стомаха и цялата храносмилателна система. В България имаме един много голям плюс. Това е кислото мляко, което подобрява чревната флора и фауна и работата на стомаха и тънкото черво. Така че консумация на кисело мляко е окей в този случай. От друга гледна точка е хубаво да има движение. Движението е един от най-важните процеси за тонизиране на имунитета. Ако не се движим и се обездвижим, можем да докараме много по-голями проблеми. Нали? Липсата на движение е равна на смърт в астрологията. Затова сутрешна гимнастика, повишавайки имунитета, би била много, много добра. И всякакъв тип упражнения биха помогнали да се стимулира имунитета на хората, било то заразени или незаразени. Повишаването на защитните сили през медицинската астрология може да се погледне по няколко начина. Единият вариант е чрез етерични масла, като този тип болести трябва да се предотвратят и да се изчистят чрез етерични масла на основата на цитрусите. Така че етерични масла от портокал, лимон биха свършили чудесна работа. От друга гледна точка като хранителни добавки, селена и витамин С, ето смятам, че си много добър вариант. Отделно всякакъв тип засилващи имунната система хранителни добавки биха стопирали процеса на инфектиране. В Китай, където най-бързо се пребориха с този вирус, медиците са използвали не само
модерната медицина, но и класическите си методи от китайската медицина, като акупунктура, мокситерапия, вендузи и така нататък. А понеже в момента няма как да ходите на такъв тип процедури, можете в интернет да проверите и да тествате, да опитате да прилагате върху себе си акупресура. Това е от мен за дадената ситуация. Гледам да бъда максимално оптимист. Не трябва да се поддават хората на масова психоза. По-скоро трябва да имате един филтър. Да премислите нещата, когато ги прочетете или ги чуете. И да винаги да ги сравнявате със своето лично мнение. Аз лично смятам, че човек е хубаво да има такъв филтър. От гледна точка на астрологията, смятам, че могат да се предвидят изхода от дадена ситуация. Да, не е лека, но е нужна. Нужна промяна. Неизбежно е положението, така че трябва да се приспособим, не да роптаем, да се научим да гледаме за общото благо. Защото Сатурн в знак Водолей говори точно за това. Хората, които наистина мислят за всички останали, а не само за себе си. Това е Сатурнова Водолей. Това, което бих пожелал на хората, е да запазят вяра в себе си и да не се паникюрсват прекалено много, защото всяването на страх не води до нищо хубаво. Човек трябва да изразява предимно хубави вибрации, и едни от най-хубавите вибрации са в къщи, където е вашето семейство, вашите роднини, вашите деца, и трябва да се радвате, че имате време, което може да прекарате с тях. Работата никога няма да свърши, така че това е от мен. Който има желание, може да ми пише, да се свърже с мен. Аз работя, даже и в този момент. Така че това е от мен.